Da dodajem slava na Boga. Mnogo se radom, če smo zajedno tazi se Boga. Mi si prodlžim našte razmišljenje. Poslanje tukam evrejte, glava 7, od 23. stih do kraja. При това поставените свещеници са били мнозина, защото смъртта им пречеше да продължават в шина си. Но той, понеже пребъдва вечно, има свещенство, което не преминава на другиго. Затова и може съвършено да спасява тие, които дохождат при Бога чрез Него, понеже всякога живее да ходатайства за тях. Защото такъв първосвещеник ни трябваш свят, невинен, непорочен, отделен от грешните и възвисен по-горе от небесата, който няма нужда всеки ден, както ние първосвещеници, да принася жертви първо за себе си, после за греховете на людите, защото стори това веднъж за винаги, като принесе себе си, защото законът поставя за просвещеници немощни човеци, а думите на клетвата, която беше подир законът, поставя синът, който усъвършенствам за винаги. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който ни подарил Отче благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче благи, разкрива ни словото си със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, защото твоето слово, това е твоята воля и ти очакваш от нас, като твои синове и дъщери, да вършим твоята воля, а това е нашето желание. Но ние сме слаби, немощни, грешни човеци. Нищо не можем да направим сами. Но ти си ни обещал, Господ Исусе, че ще изпратиш Святия Дух и той ще бъде винаги с нас. И ни те благодарим, Душе благи, че ти си винаги с нас, ръководещ, наставляващ, изобличаващ ни да растем благодат истина. И за това ти се молим, Отче благи, изпълвани с Духа си, да всичко, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето име. Молим ти се да благословиш всеки един от нас, според Твоята благост, според Твоята мила, според Твоята благодат. Не идваме със своите немощи, идваме със своите нужди, не идваме със своите болести, не идваме такива, каквито сме. Ти ни познаваш по-добре. Но идваме пред Твоя благодатен престол, а ти ни казваш словото си, Отче благи, че Твоят престол е престол на многообразната Твоя благодат. Но идваме в мита на Твоя възлюбен син. И Той ни е казал, каквото и да искаме, да го искаме в Неговото име, защото Той ходатайства за нас. Затова ние ти се молим в мита на Твоя възлюбен син, да дадеш сила на немощните, да дадеш здраве на болните, да разрешиш проблемите на любите си и така да ни ръководиш чрез Твоята благодат, да нашия живот да бъде едно живо свидетелство за това, че ти си ни извлекал от тинята на греха
и си ни поставила в Твоето царство на радост, на мир, на любов и нашия живот да бъде наистина свидетелство, че ни живеем чрез Твоята благодат и вършим делата на Твоята правда заради Господ Исус Христос, който проля кръвта си за нашите грехове престъпени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и сърво до вечния кое. И ти благодарим, Отче Благи, че всичко това ти си ни разкрил в Твоето Слово, и не само ни разкрил в Словото си, но ни го разкриваш и обясняваш чрез Святия си Дух, когато си изпратил да ни ръководи, наставлява, назидава. И затова молим да се благослови домовете, които сме представили пред Теб, Отче Благи. Ние желаем всеки един дом да бъде Твоя църква, но имаме в нашите домове люди, които още не са предали себе си на Господ Исус Христос. И ние ти се молим да действаш, докато си говори на сърцата им, чрез Словото си, чрез видение, чрез сън, чрез други човеци. Им обясни, че пътят на грехът води в погибел, но че пътят чрез вяра в Господ Исус Христос води във вечен живот. И ни те благодарим, Татко, че ти действаш в нашите домове, придобиваш ги за прослава на Твоето име. И затова ние оставяме своите проблеми, своите нужди, нашите домове, църквата си в Твоята мощна десница. Ти се молим, Отче Благи, действаш с Духът си, за да се изяви между нашия народ това спасително покаяние чрез действието на Святия Дух. И затова ние ти се молим, изпрати този Дух върху нашия народ, да осъзнаем състоянието си. Люди, които са противни на Твоето Слово, люди, които вършат грехове, престъпления, люди, които сме гонили и продължаваме да преследваме Твоите свети, люди, които сме събарали Твоите домове, люди, които са произвеждали, продължават да произвеждат оръжие, с което се пролива кръв. Отче Благи, това е грехът на нашия народ. А ние сме част от него. А ние сме част от Твоята църква. И ние се застъпваме за нашите люди, които са наши близки, роднини, далечни, но те са нашия народ. Те ние сме от този народ. И се застъпваме за него. И се молим, Отче Благи, да действа с Духа си, да излежи този Дух на покаяние, да осъзнаем състоянието си като грешници и да извикаме за помощ от Тебе. Да Ти си любим баща, който не ще е смъртта на нито един грешник. Ти кажеш в Словото си, върнете се, защото умрете синове и жали. И не желаем именно да се върнем, Отче Благи, но чрез действието на Твоя Свят Дух. Иначе сами нищо не можем да направим. И ти, Богом, Отче Благи, че действаш в нашия народ, че ти изпращаш изпитание, че ти изпращаш знамение, че ти вършиш неща, които човеците не могат да проумеят и да разберат. Но ти си този, който върши всичко това, защото ти действаш да се възстанови Твоето царство, да дойде в Твоето царство на тази земя. И не желаем, Отче Благи, да дойде Твоето царство. И за това се молим, както завършва Твоето слово, дойди, Господи, ние очакваме Твоето идване и Ти се молим да ни даваш мъдрост, да пазим себе си от грехът, за да бъдем готови да Те срещнем, Господи. Молим Ти се да благословиш наши сънародници, които са извън нашата страна, там където са. Те са зародени, те искат да ги помним и ние се молим, Отче Благи, за всички тези, които са искали да ги помним в нашите молитви, ние ги поставяме пред Твоя благодатен престол. И ти се молим, действай според Твоята благост, за да прослави Твоето име. Благодарим Те за всичко. Слава на името Ти. Амин. Седнете. Апостолът продължава да дава разяснение за служението, който има Господ Исус Христос като свещеник. И той прави една съпоставка. И
ще прави разликата в тази степен на свещенство, което е починът на Аарон и починът на Мелхиседек. До Господ Исус Христос беше свещенството по рода и племето на левиите и Аарон беше именно от този дом на левиите и беше призван от Бога да бъде свещеник. Но апостол отказва. Този свещеник беше по закон установен, но нямаше възможност да бъде постоянно свещеник, защото неговото естество беше смъртно и той биваше замесен след неговата смърт от друг свещеник. А свещеникът почина на Мелхиседек и съвсем различен. Той не е починен на немощ. Той е вечен. Именно това изтъква като разлика. Първо, за това служение, което почина Ааронов и почина Мелхиседеков. Степента е съвсем различна. И апостолът продължава, но той, понеже пребъдва вечно, има свещенство, което не преминава на друг. Това е свещеникът, почина Мелхиседеков, който е Исус Христос. Неговото свещенство не преминава. Той живее вечно. И тук апостолът дава обяснение какво може да върши Мелхиседек, свещеникът почина Мелхиседеков, т.е. какво може Христос да върши. И първо като казва, може съвършено да спасява, може Христос, другите може да не може, но Христос може. И така ни четем в Евангелието от Марка, първа глава там. 40-41 стих, дойде един прокажен при Исус Христос, поклони му се и отправи молба. Каква беше? Ако искаш, можеш да ме очистиш. Можеш да ме очистиш. И Христос се смели за него и каза, искам, бъди очистен. Но не само може да очисти болестта, но може и да прости грехът. Именно това в същото Евангелие, във втора глава, ни четем, когато Христос е в синагогата и там има един хром човек с изсъхнала ръка. Христос му каза, прощавате се греховете. Той е парализиран, не може да ходи. И когато людите, особено тези законници, почват да умуват, че той върши богохулство, прощава грехове, кой може да прощава грехове един Бог? И Христос им казва, че има сила, дадена от Бога. Човешки син може да прощава грехове. Той може да изцерява, може и да прощава грехове. Това е превъзходството, което има Христос като свещеник. Но не само може, но може съвършено да спасява. Искам този стих да го запомните на Исус. Това е посланието към евреите, глава 7, стих 24. Но той, понеже пребъдва вечно, има свещенство, затова 25 си каза, може съвършено да спасява, които дохождат при Бога чрез Него. Няма друг път. Чрез Него, защото всякога е жив и ходатайства за тях. Може съвършено
да спасява. Няма друго име, казва апостол Петър, когато свидетелствува в Синедриона. Няма друго име, дадено на човеците под небето, чрез което да се спасим, освен името Исус. Той е, който може да спасява. Кои? Които идват при Бога. Не другите. Ако отидеш при Бога, Христос може да те спаси. Но ако не отиваш при Бога, не може да те спаси. И така, може съвършено да спасява. Тези, които идват при Бога. Чрез Него. Друг път няма за отиване при Бога. Отиване чрез Христос. Няма друг път. Няма друг спасител, освен Господ Исус Христос. И чрез Него ние можем да отидем при Бога. Когато апостол Петър говори за Исус Христос и Неговото действие след възкресението, апостол Петър е в домата на Корнили и там обяснява онова, което Христос върши и че Той говори благовестието и заповядва, че всеки човек може чрез Него да получи прощение на греховете си. Чрез Исус Христос. Няма друг начин. Защо? Апостол отказва, понеже вечно живее. Той не преминава. Той е вечен свещеник. И понеже живее вечно, ходатайства за нас. Апостол Павел обяснява на Тимотей, има само един ходатай между Бога и човеците. Човекът Исус, искам да запомним това. Тук апостол Павел разглежда не служението на Божия Син, а служението на Исус като човек, който е възвисен до Божият престол, понеже е същевременно Божий Син и Той действа вече неограничен от времето, нито от пространството, защото живее вечно, казва, и може да спасява всеки един, който идва при Бога чрез Него, защото живее вечно и от хода тайства за нас. Какво значи това? Че Бог винаги е между нас чрез Исус Христос, чрез Божия Син. Но ние сме винаги с Бога чрез Исус Христос. Христос е центърът на Вселената. Центърът е абсолютно на всичко. Чрез Него е създадено всичко, за Него е създадено и Той действа в този свят, за да възвърне всичко това, което човекът чрез грехът изгуби. Но Бог го възстановява чрез Исус Христос и Той придобива людите за себе си, които вярват и ги връща отново. Защото се застъпва за тях. Той ходатайства за всеки един от нас. Ходатаят не седи в Божия при Бога. Той стои. Това е разликата, която ние приемаме, като говорим и изповядваме вярата си, символа на вярата. Там какво казвам? Възнеси се в небесата и какво? Седи отдясно на Отца. Той е там като цар. Царът седи. Пред Него всичко стои право, но Той седи на Своя трон. Христос седи. Но Христос е същевременно наш свещеник. Той ходатайства за нас. Как? Като стои пред Бога. Така ако вижда, кой? Четете Словото, запомвайте. Дякон Стефан го вижда
ето виждам, вика, небесата отворени и Божия си стоящ пред силата. Христос се застъпва за всеки един от нас, а Той стои пред всемогъщият Бог и пред Неговия престол и се застъпва за мен, застъпва се за теб, защото е жив и ходатайства за всеки един човек. Това е Господ Исус Христос. А Той е пред Бога и сега. Трябва да се научим да мислим извън нашите начини, нашите категории и нашия начин на мислене. Бог е извън времето, извън пространство. За Бога има само сега. Няма бъдеще, няма минало. Всичко е сега. И за Бога няма минало. Защото ако има минало, ще се е променило. Ако имат бъдеще, пак ще се промени. Но то е сега. От създаването на Адам до идването на Господ Исус Христос, времето е сега. И затова пророк Давид в псалмите казва: сега, ако чуете гласа му, не закоравявате сърцето. Сега. Сега е време за спасение, казва апостол Павел, като обяснява този стих. Сега Бог действа, сега Той е ходатай за всеки един от нас. И ние сега винаги може да отидем при Бога чрез Господ Исус Христос. Всеки един може да отиде, защото Христос го кани при себе си. И тази кръв, която е пролята на Голготският кръст, и сега е вижда Бог Отец, че се пролива и за моят грех, и за твоят грех. И Христос стои там и се стъпва и за мен, и за теб, и казва, че аз и ти сме повярвали, че Той е пролял кръвта си за мен, за теб. И Христос се застъпва. Този човек не заслужава осъждение. Той вярва в това, което съм извършил. Именно това, което Бог върши. Апостол Петър обяснява на вярващите и събралите се презвитери в Йерусалим. Четем в 15 глава на Дела на апостолите. Каза: сърце веде с Бог. Очисти сърцата им чрез вяра. Бог Отец чисти сърцата ни чрез вярата, което ние проявяваме в делото, което Исус извърши на Голготският кръст. И апостол каза, всякога ходатайства за нас, защото е жив. И прави заключението вече. А такъв първо свещеник и трябваше. Точно такъв първо свещеник ни трябваш за нас. Защото винаги е жив, не преминава. В Откровение, първа глава, апостол Йоан вижда Божият Син като свещеник, който е в църквата си. Винаги. Седемте светилника и след тези седем светилника, след църквата, беше човешкия Син. Той е там. Винаги в църквата си. И не само е винаги жив, но е свят. Свят. Това е основната истина
за Бога. Свят. Нито един речник в този свят не ни дава обяснение на думата. Какво значи свят? Херовимите само изтръгват от себе си свят, свят, свят и нищо друго. Нещо съвсем различно от нас. И такъв карва първосвещеник и трябваше. Ходатаят човекът Исус, свят, невинен. Някои речници казват, че тая дума значи и незлобен. В него не се намира нищо, което бъде, да бъде коварно, непорочен, неосквернен, отделен от всичките на небесата. Съвършен вовеки. Това е определението, което дава апостолът в това послание. Човекът Исус е нашият първосвещеник, но той е винаги жив, той е свят, той е непорочен, той е отделен от всичките човеци, възвишен над небесата, съвършен вовеки. Това е нашият първосвещеник. И той винаги се застъпва за нас. Както виждате това описание, което дава Словото, дава един чудесен първосвещеник. Винаги отзивчив, винаги готов да се отзове на всяка наша нужда. Винаги ходатайства за нас. Ай като нас, защото е бил човек. Не като нас човек, като нашето естество. Те бил, имал човешкото естество. Може да състрадава на всички, защото казва апостолът на друго място. Изкушен, но, не, но без грях. Но знае какво е да бъдеш изкушаван. Това е нашият просвещеник и това казва апостолът. Той е над всички. Неговото обличане с власт не става по наследство, а чрез онзи, който го призовава, т.е. Бог Отец, който му го облича с власт чрез клетва, която се заклева в самия себе си. Понеже ви кажа, няма по-голямо от него. Заклева се. Ти си свещеник до века, почина Мелхиседеков. И той е нашият Господ Исус Христос. Чудесно е. И винаги можем да се обръщаме към него. Постоянно да общуваме с него. Бог иска да общува с всеки един от нас. Говори ли се с Бога? Защо апостол казва непрестанно се молете. Когато ние общуваме с Бога, говорим си с Него, споделиш абсолютно всичко. Днес има много работа, Господи помага да се справим, да върши онова, което е най-доброто и което най-подходящо. Това може да го кажеш винаги. Това е молитва. И да не мислите, че трябва нещо специално да построите, да бъде логически, да бъде красиво нещо. Няма такова нещо. Бог гледа какво е в сърцето ни. Какви са нашите нужди. И апостол Павел именно това казва. Не знаем как да се молим, но Духът знае. И затова обръща. Просто с една мисъл или с едно, о, какво да правя днеска? Господ знае какво да правиш. И ми каже го не. Това е молитвата. Не нещо специално построено. Това, което е вътре, в
Просто си говорите както говорят с децата или с дъщеря или с сина, както говори с баща си и с майка. По същия начин говори с Бога. И той ти говори чрез Неговото Слово. И затова четете Словото и запаметявайте Неговите. И така нашият просвещеник казва, може съвършено да спасява тези, които при Бога чрез Него. Защото всякога е жив и ходатайства за нас. Това е нашия спасител. Бог да ни благослови, като знаем нашият представител пред Бога. Аз за това каза, Христос е центърът. Бог има представител между нас. Това е Исус Христос. Имануил, Бог с нас. А има представител пред Бога. Това е човекът Исус, нашият ходатай. Той ни свързва. Целият свят се свързан чрез Господ Исус Христос. И ние имаме Него за наш ходатай, наш представител пред Бога, наш просвещеник, който се застъпва за нашите нужди и представя нашите молби пред Него. Бог да ни благослови. Амин. Ако има някой да прослави Бога, добре, тук има малко покани, малко бележки и после ще кажете вашите нужди. Така, брати и сестри, умолявам ви да ме подкрепите в молитва. Имам проблем с банка. Договора беше за по-малко пари, сега искат повече. Бог да разреши проблемите. Благодаря. Не може да искат повече, ако са подписали договор за определена сума. Но ако са подписали договор за неопределено, ще искат колкото си искат. Затова внимавайте какво подписват. Моля ви, брати и сестри, да се помолим за сестра Виолета. Бог да нормализира хемоглобина, желязото й и Бог да й даде сили сама да се обслужва. Благодаря. Амин. Сестра в Господ. Бог да я благослови. Брати и сестри, моля ви за вашата молитва за внучката ми, Мери. Получила е пристъп в петък вечер. Милостивият ни Господ да освободи сестра здрава. Какъв е пристъп? Сега не мога го знае. Брати и сестри, да се помолим за сестра Анелия. Бог да я развърже и освободи от нечисти сили, които я атакуват, сестра в Господ. Ние сме заобиколени винаги с нечисти сили и с Божиите сили. Затова, ако не вършим грях, Бог ни винаги защитава. Но ако вършим грех, трябва да го изповядам. Иначе сме плячка на нечисти сили. Да. Отидах при една заповед.
Аз съм много лош слушател и много лош говорител. Съжалявам за всичко, но аз не мога да ви чуя. Другите дъно са ви чули. Нещо като тумор на злъзната жлъчна.
две операции. Просто според мен бяха козметично. Но преди това аз бях тръгнала 7 години преди това, бях тръгнала на църква и се боли. И това образование на вече аз молих да не е на сълзната жлеза. И това образование беше подвижно. Направиха ми те операции и в хематологията, в лабораторията, там където ми следват, бяха маригни. Професора каза, че може би са сбъркали изследване. И това не е възможно да е така. И аз доживея на 7 години. Направиха ми още една операция и изследваха пак това нещо, като утвърдиха и маригни. И бях идвала във вашата църква, и преди това бях идвала и се даде едно видение за мен, къде е проблемът, къде е причината за това нещо. И се молих брат Петър и църквата за мен два пъти. Първият път, нали, се даде, че въпреки че съм оперирана, аз се чувствам добре, и се даде, че смърт нещо. Втори път, нали, се помоли църквата и слава на Бога, всичко се очисти. Докторите ми можаха да повярват, че съм жива, здрава, че се чувствам добре, че няма този образование, че нали, тумора е бил маниго. Професор каза, те са сбъркали. Не са сбъркали нищо. Но благодаря на Бога за това, че той се нанесе в моя живот. Имах самовидение, два пъти чуха Божия глас, видях в самовидение Господ Бог, как му подава десниците си, как ме свежда от някакъв мрак, от някаква тъмнина. И всичко го разбирах по телепатия, какво ми говори. Той не ми говори, но аз се разбирах по телепатия. Да се обърна, да видя къде съм била, къде ми свежда някакъв тунел, някакъв тъмнина. И ме повежда с десницата си към светлината, И сега за какво да благодарим заедно с тебе на Бога? Сега благодаря на Бога и за това, нали, свидетелство, благодаря на Бога и за това, че ме е опазил от инфаркт. Моля? Да, за това. И бих искала да ме подкрепите в молитва за това, защото проблемите ми се продължават. Тук все още гранатолови. Не могат сега си ни толкова лекари и толкова средства. Да? Моля 4 дни да се оправя все още. И другата казва, че имам алергии към всички тези лекарства, към всичко. И поисках да ми махнат всичките зъби, към протези и така нататък. Съм била алергична. Поисках да ги махнат и да ми става. И вече съм в паника, не знам да къде да дръгна, кого да търся. Всичко ми върви така, но бях в медицинска академия тази седмица. Щом влеза в кабинета на професорката, тя е една млада, усмихната, много спокойна жена, много хубава. Идват, може би, нали, много пациенти, които и започва да ме обрита една ръка. Щом влеза в този кабинет, започва да ме обрита една ръка. И до момента, до сега, имах една такава тяжа, една толкова поборен глава, след сутра на Бога, щом влезе тук, това нещо се маха. Мирен договор за цели? Аз имам мирен договор, но... Господава ли се съпомена? И скоро не. И прегледа ли се? Скоро, колко скоро не се учат. Добре. Друг някой. Четете пак словото.
и да изрешим така ги е добре, и вижте рекламни има и във вторник. Те е Добре. Бог върши своите дела чрез човеците, които вярват и го приемат. Можем да благодарим за всичко на Бога. Ние често пъти се въздържим да не благодарим. Няма за какво да благодарим, но ние можем да благодарим, че сме живи. Че Бог ни продължава дните тук, защото може да ги съкрати. По Негова воля. Но ние благодарим за всичко, което Той дава в нашия живот. Да, да кажа само да се помолим за Йонка, дъщерята на сестра Носица, да тръгне по волята на Бога, да се покае и да тръгне по волята на Божи, да я може да я разбържа. Волята на Бога е всеки да се покае. Обаче сега зависи дали човекът иска или не иска. В християнството има не мога, не искам. Това е което Христос обвинява своите слушатели и книжите и фарисеите. Не искате да дойдете. Не казвам не можете да дойдете. А им казва не искате да дойдете. Така че няма не искам, има, няма не мога, а не искам. Така че Бог иска всеки да се покая, ама той не може да налага нещата. Това е разликата между дявола и Бога. Дявола се налага, ти щеш, не щеш, но той те изкушава. Може да избягаш от неправда, но като вършиш неправда, не можеш да избягаш от него.
но Бог не налага абсолютно нищо. Защо? Защо да не върви против себе си? Бог ни създал със свободна воля. И той очаква ние да вършим неговата воля, не че ни принуждава, а че желаем да я вършим. Се удоволстваме да вършим Божията воля. Защо? Защото е добро. И доброто може да го вършим, ако желаем. Но никой не може да ни наложи да го вършим. Щом не искаме, не можем да го вършим. Така че това е разликата. Бог иска всеки да го познае, да го признае, да го приеме, да остави грехът си. Той може да направи. И най-малкото усилие, което ти направиш, Святи Дух започва да действа и ти чувстваш, че някой действа в тебе. Защото си проявил желание, искаш нещо. И затова Христос казва, елате, но трябва да поискаме да отидем. И като поискаме и отидем, той веднага ни приема. Защото това е неговото слово. В книгата на пророк Езекиил постоянно казва, ела, върнете се, синове Израиля. Защо да умрете? Защо? Върнете се. И именно пророк Моисей още казва, поставих пред вас и смъртта, и живота. Изберете живота, за да живеете. Това е което Бог иска. Да изберем живота и да живеем. Избираме живота, значи избираме Исус Христос, защото Той е живот. Ама не можем да го изберем. Въпросът е искаш ли? И затова, знаете ли как завършва книгата Откровение? Който иска, нека дойде. Който иска, нека дойде. Нека вземе да пие от водата на живота. Който иска, Бог не налага. Искаш, готово. Приема те веднага. И затова винаги можем да благодарим за Бога. Ама вижте сега, не се спускайте в много обяснение. Човекът, който не вярва и му обяснява, той не разбира нищо. Когато си даваме свидетелство между невярващи, трябва да бъде само кратко с няколко думи, без да обясняваме, той не разбира нищо. Трябва да правим разлика между вярващи люди, когато говорим на тях, и невярващи. Господ прави разликата. Не, не. Той обяснява на учениците притчите, един от тях, защо им говориш с притчи. Какво казва Христос? На вас е дадено да знаете тайните на царството. На тях не. Тайните на царството са за вярващите. Те не са за невярващи. Затова не ги обяснявайте, те не ги разбират. На невярващите им се казва, че са грешници и трябва да приемат и Христос за Спасител, да оставят греха, да се покаят. Повече нищо. Другото няма смисъл. А тайните са за вярващите. Те ще ви разбират, що те и знаят. Духът е в тях, той им обяснява нещата. Но на другите се съобщава само тази. Христос е Божия син, умрял за твоите грехове. Трябва да оставиш греха, защото иначе отиваш в ада. Не се страхувайте. Отива в ада. Всеки един, който не е приел Христос, да го знаете. Отива в ада. Христос го казва. В Евангелието Христос говори много повече за ада, отколкото за рая. Проследете следите Нов Завет и ще видите. Онова, което Христос говори за наказанието, е много повече от онова, което се говори за възнагражденията. Христос иска да изтъкне, че ако не повярваш, ти си загубен. Ти отиваш в цялата вечност вън от Бога. Вън от Христос, вън от живота. А там Христос казва, червият не умира,
огледни огасо. Това се казва на невярващи. Че ако не приеме Христос, той загива за цялата вечност и отива в ада. А на вярвите се обяснява опитност, която имаш. И той се радва с това и се насърчава. Тайните са за тези, които са синове на царството. За тях. Другите се свидетелствува, че те са грешници и трябва да се покаят, иначе загиват за вечността. Свидетелстваш. И спомням, но и си едно момче, беше на 12 години, сега беше по-голям боксер. Сашко се казваше. И баща му беше една неделя вечер, вика, трябва да се помолим за сина, вика. Викам, какво има? Ами има, вика, екзема тук на ръката. Па викам, щом някой нали си и сега може. И се помолим, и Бог питва с нас, Сашко, вярваш ли, че Бог може да направи това? Вярвам. Помолим, не се получи нищо. И след това, аз понеже пътувам много време, 3-4 месеца се върнам и дам, и какво? Няма нищо, вика. Отивам при лекаря, който го гледа. И той каза, какво стана? Вика, помолихме се и Господ го изцели. И що друго? Нема пъта капа, иначе. Помолихме се, Господ го изцели. Толкова. Това е свидетелство. Помолихме се, Господ го изцели. Бях така и така, помолихме, църква да се моли, Господ ме изцели. Бог да ни благослови. И така, има ли някои нужди да представим пред Бога? Аз бих се радвал да няма нужди, само да благодарим на Бога. Да му благодарим, да го хвалим. Най-доброто, което ние можем да представим пред Бога, знаете ли кое? Хвалебни. Жертва от хвалебни песни на Бога. Останалото Бог го урежда. И знаете ли защо е пък приятно на Бога? Когато хвалим Бога, нищо не искаме за себе си. Няма егоизъм, няма нищо. Ние го хвалим за това, което е Той, за това, което е направил за нас, за това, което прави. И го хвалим. Останалото, ами Той го дава. Защо? Как казва Христос, знае какво имаме нужда, но иска да го хвалим. Основното, което Бог иска, да се радваме на живота, който Той ни е дал. Амин. Да се радваме на живота, който Той ни е дал. Това очаква от нас. Останалото ми Той се грижи за всичко. Той иска да бъдем като малки деца, които се радват, като види нещо, веднага отива, да радва се. И изявява своята благодарност, че е жив и че се Господ се грижи. И това е, което Господ иска от нас. Да се радваме на живота, който ни е дал. И да се радваме, като хвалим. Жертва, устни, които хвалят Бога. Това е, което Бог иска от нас. Бог да ни благослови. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни, че можем всяка наша нужда да представим пред Теб. Защото ние знаем от Твоето Слово. Ти ни казваш чрез Твоя възлюбен апостол, всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за нас. Това си Ти, Господ Исус, който се грижи за нас и Ти ни съветваш да приемем, да търсим Твоето царство, Небесното царство и Неговата правда, а всичко друго, това е Твоето обещание, ще ни се приложи. Защото Господ знае всичко това, което ни трябва. Често пъти ние не можем да направим преценка за нещата. Но Твоето Слово верно и истина. Като видим нашия живот, преминали с годините, които сме живели, ние виждаме, че наистина Ти се грижи за нас. Си много проблеми, които ние сме се мъчили, че с тях да ги оправим. Нищо не сме направили,
а ти си ги разрешил по най-добрият начин, защото ти се грижи за нас. Това е истината. И сега ти се молим, Отче Благи, да благословиш всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Ти знаеш нуждите на всеки един от нас. Ти знаеш какво бежат на нашите сърца. Ти знаеш желанието, което имаме, а не желаем да възтържествува Твоето царство на земята. И за ти се молим да използваш всеки един от нас, където си ни поставил да живеем, където работим, нашия живот, нашето свидетелство, да бъде истината, че ти си всемогъщият Бог, който ръководиш този свят и бдиш над живота на всеки един от нас. И ти се молим, Отче Благи, да ни даваш тази мъдрост, да знаем как да се обхождаме с нуждите, нашия живот да бъде наистина свидетелство. Молим ти се за тези нужди, които бяха представени пред теб, Отче Благи. И ти се молим за тази сестра Анелия, за нейното освобождаване, тя бива често нападана от нечисти духове, а те искат по всякакъв начин да увреждат Твоите свети. Защото нечисти духове не могат да направят нищо на всемогъщия Бог, но те нападат Твоите чеда, Отче Благи. А с това нараняват Твоето сърце, защото Ти ни обичаш. И за Ти се молим за тази сестра, да й дадеш мъдрост и да бронираш с вярата, та никаква нечиста сила да не се докосва до нея. Отче Благи, благослови други люди, които са и не нападали, защото често пъти ни се отклоняваме от пътя на Твоята правда и даваме повод Сатана да ни атакува, да ни уврежда. И затова молим ти се да дадеш мъдрост на всеки един от нас, да бягаме от злото, да страним от лоши приятели, да търсим общуването с Твоите свети, да бдим в живота си, за да се пазим от всички ухищрения на дявола чрез Твоята мъдрост и Твоето ръководство, Господи Исусе. Моля ти се да благословиш тази внучка на сестрата Мери. Получи някакъв пристъп и ние казваме също всичко нещо пристъп в дисене или в сърцето. Не знаем, но пред Тебе е всичко открито. Но ние слагаме пред Твоя благодатен престол, Господу Исусе. И Ти се молим да я докосне с Твоята десица, тази прободен десица, и да стече тази скъпоценна кръв и да бъде нейна, да оросиш това тяло, което е увредено, да бъде възстановено според Твоята благодат и да се прославиш в нейни живот. Души лукави, които причиняваш тези страдания, заповядваме ти в името на Господ Исус Христос, напускай нейното тяло, напускай умът и духът и душата и отивай там, като Бог е определил място за теб. Не се връщай, не уврежда никакво друго душе. Ние поставяме под кръвта на Господа Исус Христос. И ти се молим, Отче Благи, защити този дом и Твоята благодат да бъде върху него. Отче Благи, молим ти се за всеки един от нас, които сме застанали пред Теб. Често пъти ние имаме увреждане, нещо, което е болно, но смятаме, че е много малко и не заслужава да занимаваме църквата, но не виждаме от Твоето слово, че ти се грижиш и за най-малкото нещо. Твоят възлюбен син каза, че без Твоята воля не пада нито едно връбче, което е много малоценно в сравнение с човека. А колко повече ти се грижиш за всичките люди и особено за Твоите свети, ти казваш словото си. Скъп е праведникът в очите на Господа. Многоценна е смъртта на светиите. И затова не ти се молим си, Отче Благи,
да благословиш всеки един от нас. Амин. Да минеш от сърце на сърце. Да почувстваме нежния полах на Твоята бащина любов, на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята сила, която въздейства в телата ни и възстановява всичко това, което увреждаме. Моля ви се, докосвайте до всеки един от нас, от главата до краката, всичко това, което е увредено, било в очите, ушите, гърлото, дробовете, или ставите, или мускулите, които чувстват отпаднало, скочи влаги, действа със силата на Духът си, възстанови всичко, за да се прослави Господ Исус Христос, нашият велик Бог, изцелител на човешкото тяло, спасител на човешка душа, освободител от грехът, и който ни дава силата и своята благодат, да можем да живеем в този свят, в тази долина на смъртната сянка и да бъдем не само живи, но и победители над всичко това, което е противно на Божията воля и всичко това, което е противно на Неговата святост. Отче благи, изпълни всеки един от нас чрез силата на Духа си и всичко това, което е вредено, да бъде изчезнено, да нашите дела да бъдат съвършено изчерени и използвани от Тебе, Господа Исусе, за части на Твоето тело, което да използваш, за да се прославиш чрез живота ни и да бъдем наистина съдове, които да разнасят Твоето Слово и Твоята спасителна вест за спасение на всички човеци. Отче благи, молим Ти се, не че сме достойни заради Твоят възлюбен Син, нашия Спасител, който проля кръвта си за всеки един от нас. И ти се молим сега, Господи, да простреш своята пробода на сърца, да се докоснеш до всеки един от нас. И от тази десница да изтече сила. Сила за спасение. Всеки един от нас да бъде очистен от духа, съвършено приготвен за съд, за твоята употреба. И всяко едно тяло, което е увредено, да бъде възстановено чрез Твоята сила, Господи Исусе, за слава на Твоето име. Благодарим Ти за всичко. Слава на името. И сега желаем, Отче благи, като Твои синове, да Те се помолим с тази молитва, която ни даде Твоят възлюбен Син. И като се обръщаме към Теб, да Те казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба нашия същни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въведе изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и сила и слава во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съвършител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородният, който е роден от Отца, пред всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъскорен, единосъщен с Отца, и чрез Богото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се облади от Духа Святи и Дева Мария и сам човек и Дева смърт за нас при Понтия Пилата и скрава и бе погребан и възкръсна на средния ден,
според писанията и се възнесе на небесата и се ни обясни на Отца. И как ще дойде за слава да са ли живи и мъртви и царството му не ще има край. И до Духа Свята, Господа, живото вящия, който от Отца изхожда, Кому се поклоняваме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещите. Амин. Нека да се помолим за ръките. Очи всяки тях. Молим се за тези книги, тези дрехи представляват тези тях. Те са уверени. Ние не знаем, но пред тебе е всичко. Ние не знаем на твоето слово. И няма правилен човек в машина, който да живява, да не се вършава. Ние знаем от твоето слово, че Господ Христос, понесе на Голгофския кръст, но не само нашите грехове постъпни, но нашите болести и немощи. И ти казваш слово, в неговите рани ние сме изцелени. И тези люди са изстрани в храните на Твоето възмите зима. И злати се можем очубависта, за действие в сърцата им чрез Святи Си Дух, за възгръща земя, че те са изстрани в храните на Господ Исус. И злати се можем се очубависта, да изпратиш Твоето Слово в тези води, че да бъдат изстрани. Ти казваш чрез Псалмен Пророк, изпраща Словото и то да изцеля, което Слово е творчество, мощно. Начитаем, че не изтопа, Той е Христос. И му каза, прекажи само дума, Словата ми ще отдаде, защото е вярно, че Исус е Божия Син и всичко е покорено. Егото Слово е действо, творчество, кажи само дума. След това ти се моли на чубаси. Прати своето слово, тези, и да бъдат съвършени и стрели. Духовно хора и болести, които причинявате тези изпада. Заповядаме и в името на Господ Исус Христос. Напускайте тела, напускайте му, напускайте душе, напускайте техните домове. И ги слагаме в кръвта на Господ Исус Христос. И няма да ни туда ни туча. Мънбава, ти ли е там, където Бог определил място за вас? Не се връщате ни, не обрежвате ни какво други души. Амин. Ако има нещо видение, може да го кажа се. Ако няма, да дадем хвала на Бога. Когато споменах молитва ли беше, нямах молитва, първо да търсим Неговото царство и Неговата правда и всичко това включва и тия болести и всички други нужди ще се прибавят. Накратко с няколко изречения, как да търсим Божието царство и Неговата правда? По време на символа на вярата се видя образа на Исус Христос, а докато се молихме за дрехите, една жена ги пере. Да дъзим Неговото царство, като вършим, Неговата воля. А Неговата воля е тук в Словото. Значи всичко това, което Христос каза да правим, трябва да го правим. Всичко това, което Христос каза да не го правим, Царството
е такова, каквото е законът. Каква е България? Какъв е законът? Ако спазваме закона, България ще бъде добре, ама ние не спазваме закона. Божият закон е това. Това е законът на Неговото царство. Няма други закони. И затова, ако не знаете закона, как ще управляете света през вечността? Църквата, това е предназначението. Управлява светът през вечността. Защо? Ама Христос го казва. Ще седне на моя престол, както аз устоях и седнах на престола на Отца. Ние сме на престола на Господ Исус Христос. Кой седи на престол? Този, който управлява. Не тези, които го управляват. Този, който управлява. Църквата е това едното предназначение. През вечността ще управлява целият свят. Всичко това, което Бог е създал. Това е нашето наследство. Ние не можем да си го представим. Наследство, което Господ е създал на нас. Иска да го... То ни е поверено още в началото. Преди грехът. То ни е дадено. И Господ Исус Христос сега ни го възвръща. Чрез вера ни ги приеме онова, което Той ни дава. И това през вечността. И затова Христос обвини там апостолите, каза, не знаете какво искате. Що един искаше да седи отляво, друг отдясно. Отляво на Христос кой е? Бог Отец? Отдясно кой е? Ми църквата. А те иска един отляво, един отдясно. Иска онова, което не знае. Затова Христос казва, не знаете какво искате. И понеже ние сега не знаем какво искаме, изпратил Духът вътре в нас. И апостол казва, и Духът съдейства, Той действа в нас. Не знаем как да се молим, но Той знае какво ни трябва. И затова молете се в Духът. Онова, което не си вие мислите, а онова, което Бог казва в Словото. Какво да искаме? Неговото царство. Да искаме Христос да се възстанови. Тоест, да работим зад Христос да дойде. Как? Като се съпротивляваме на грехът и вършим Божията воля, доброто. Как да търсим Божието царство? Като вършим Божията воля. Друг начин няма. Първото нещо е да оставим грехът. Иначе не може да влезем в царството. Ако не оставим грехът, не можем да влезем в царството. Защото в царството няма грех. Именно това беше въпросът, който зададе Никодим на Христос. Ние не го четем буквално, като пише, но от отговорът, който дава Христос, се разбира какъв е въпросът на Никодим. Защото Христос говореше за царство. Вижте, благовестваше царството им. Говореше за царството. Христос говори това. Това е Неговото благовестието за Христовото царство. Това е благовестието. И Никодим каза, как ще влезем в това царство? Говориш за царство. Как ще влезем ние? И Христос каза, ако се не родиш отгоре, не може. Не може. Значи Духът трябва да ни направи нови създания, които са свободни от грехът, да може да влезат в царство. И сега как ще работим? Като разпространяваме благата вест, да придобиваме люди за царството, работим за царството. Това е благовестието. Благовестието е работи за царството. Благовестието е за царството. Бог ще цари. Люди трябва да се очистят от грехът, да остават грехът. Чрез покаяние и раждане, чрез Духът и Словото. И когато ние разнасяме благовестието, ние работим за царство. Бог да ни благослови. Друго нещо има или няма? Нека да благодарим на Бога.
Отче Небесен, благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти за всичко, което даваш в нашия живот. И сега Ти се молим, Отче Благи, да ни ръководи с Духът Си и там, където отиваме, където живеем, където работим, да бъдем наистина свидетели за Твоето царство. Молим Ти се, благослови нашите усилия чрез Духът Си и придобивай чрез нас граждани за Твоето царство. Брата иска как да работим. Това е да разпространим благовестието, да говорим за Твоето царство, Господа Исусе, защото е дошло. Ти си царът, който работи, възстановява всичко, за да възвърнеш онова, което ние сме пропиляли чрез грехът и да придобием отново Твоето благоволение чрез вяра в Твоите истини. Благослови ни според Твоята благост. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин.